20 до 10. Кола. Много ясно. Гледай, Черната перла. герой ми изглежда като някой наркоман. Такъв. 400 така. Мале, коефициента ми 8. С полузатворени очи. 6 ми стана 7. Моят залог е повече. 8. Върху мен има 2300, върху теб само 500. Yes, 8 е коефициента. Да не спечеля човек. То се моли да спечели, аз се моля да не ме бутнат. Айде на сотата! Айде бат Георги! Леле завой! Леле край! Вече знам, че няма да колко съм... човека бяхме? Абе, защо не на фърст пърсън? Не! Не! Не, брат! Не! Газ. Аз все още не съм. Все още не съм. 23 съм! Пас! Добре, аз исках наляво, обаче отирах надясно. На коя позиция си? 17-та, коя съм? Ужас. Щупи ми огледалото, бе, човек. Това на 2 обиколки все пак, имаш време. Обе! Ужас. Мале! Това надолу ли е, нали надолу? Не е надолу, фак! Ей! Айде, не иска да се респауне. Да, до след една минута, човек. Стига, 19 позиции, ти си... Аз съм за теб, така че... Какво правиш, бе, ненормалник? Ненормалник! Той почва да кара в обратна посока. Дай. Аре, бата шепе, давай! Това колко е нагоре, бе? Охо! На коя позиция си? 24-та. Как, бе? Мале, аз... Абе! То си е бък късмета грозен! Как ме реши ме хвърли? Майко! В небесата, човек. В небесата. Разкай се, бе, Така. бас! Добре, перфектно приземяване. На 4-та позиция съм. Yes! Yes! Майко! Не. Къде съм? Едва удържах я, yes! Човек, едва му удържах колата. Ами удържах. Клавиатура. Лети, кола. Половин час пада сега. Мале, това ще... Не, yes. Не пада. Газ. Газ, че са ми по петите 3-4. Уе, бебе. Айде бе, трети. Ето го, пред мен трети. Как трети? Това на 2 обиколки, човек. Има още една обиколка. Така че нищо не се знае още. Лети! Ой, то спичеш да ме перне. Кацаме! Трепни! Бум! И направо като... Не знам. Аз започнах втората обиколка. Какво, как, защо? Аз съм много назад, нямам шанс. Ари да ми падне нещо на главата, да сте последни. Моля ви са! Ще ви купя сиренце! Ще ви скъпя със светена вода! Ще стара попа, ако трябва! Добре, аз съм вече на втора. То не се знае още. Тук сега ако филна.
Ой, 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 ой. Газ, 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 газ. Добре. Гъс, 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 гъс. Правя го. Не го прави де. Защо с лошо? Добре, аз почти ги настигнах. Аз съм все още девети. Трети съм вече. Трети ли? Не знам кой съм. Те много лепнаха. Така. Затегнете коланите! Това не го очаквах, това не го очаквах. Не, добре, не се взривих. Майко, на коя позиция съм бе? Четвърта. Абе, аз настигнах последните май. Аз съм настигнал последните май. Браво, браво. Сега ми изписва, че на първа, на втора. Окей, това тук е много опасно. Това тук е много опасно. То колата почти няма никакво сцепление. Трети съм. Айде, бичес. Пак ти бе. Монстър първи. Не! Не му позволявайте! Лорда, здрасти! Не, брат, какво правиш? Ей, чушкопек! Стой! Колички! Дръж се, брат! Браво! Как и ти найси, бе? Аз петър съм по-напред, по-назад. Пуу! Газ, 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 газ. Сега буст. Виждам монстър, монстър е точно пред мен, да го ликвидирам ли? Елиминирам. Не бе, няма да го бутам. Се опитам да го изпреваря пък. Шанс. Добре, сега шанса за буст, ама явно сега ще ми се покаже точно на завой най-много да ме прецака. Гледай, спират! Ох, накосам. Набих спирачката, ама не стана нищо. Аре, падай на кола! Сега, спешно ми трябва буст, спешно. Спешно. Не мога, човек, не мога да настигна. Кой ще завършиш? Трети съм. Айде. Най-грозният свят. Не искам да играя. Не искам да играя, защото тия игри минали... Преди време такава игра ми прецака компа. Картофена манджа за теб. 12 коефициент. Евро. Добре бе, защо подявайте залата върху мен? Коефициента ми е 0,2. Не се оплаквай. Но не беше около 12. 4. Ще има ли Егорс? Да, мога да направим Егорс. Добре, виж какъв грозен цвят е моето зенторно. Ти винаги избираш грозен. Леле, мале, какъв? Ще видим. 5 мили и нещо. Не мога да ми се не на завоя. Ей! Ти ли беше това, бе? Добре, бе, монстър, спирачки нямаш ли? След това не мога да разбера. Послед 15. Пас! Късмет! Брат, мерси! Понеси много късмет! Добре, вече съм в седми. Ами ти звали късмет. Не чакай бе, няма що няма. А ти кой си? Сега съм вече пети. Четвърти. Оправете си за моите, бе, хора, бе! Вече съм на трета позиция, човек. От 15-та позиция на трета. Не съм ли про, Аз си ме запой. Защото писа да ме путат на завоите. Това накъно Т20 е много бързо, бе. Защо не ми четеш думите? Защото може да ми играя? Ох. Але, сега ако не ме отнесат. Добре, вече съм втори. Да, бас лъкара. Какъв лъкар, бе? От 15-та позиция на втора позиция. Сега какво искаш? Гледай! Човек! Нямам! Аз просто вече ще игра с такова. Стотинетки, за да не ме блъскат. Той завой много ме хареса како взех. Няма завой, който да не съм отнеси просто. Няма такъв. Опа, тук много остър завой има. Мърди се, брат. Ей, хора, какво направихте, бе? Не, брат. Чете се да... човек. Гледай как го пута на Рочо. Ей, пич, извинявай. Бутай. Няма извинявай, бутай.
ей тея е така. Без контакт не е интересно. Абе, нарочно ли ме буташ, бе, брат? То първия не се вижда къде е. Къде за... Той е завой много добре го взех. Да, ти си ги взема, ама... затова предпочитаме от кес, защото там поне няма кой да ме бута. Аз от тия си не ги мога и... Човек, сега ще трябва да пасне стълба, браво! Браво! Сега ще настигнате. Ти на коя позиция си? След малко може да съм на никоя. Маре, ще направя запис от това колко пъти ме путат на състезание на забой. Просто не знам. Айде бе, няма ли финиш вече, бе? Ами то са 50 чекпоинта. Лови за теб, брат! Ама на мен нещо не се ми Ти върви. на кое място си сега? Девето на кое? Ужас. Човек! Ако ти кажа колко пъти ме завъртяха... Бей! Айде! Втора позиция! Оп, Това си. айде!